Здравейте хора! В това видео ще четем заедно и нямам търпение да го снимам това видео, защото отдавна не съм снимала такъв тип видеа, ами бяха едни от любимите видеа. Просто преди ми беше наистина много трудоемко, докато прочета една книга, но с началото на 2026 година може би намерих моя начин на четене и сега нямам търпение, защото пак ще мога да започна да снимам такъв тип видеа и то още по-приятно, отколкото преди ми беше. Вчера имах следната ситуация в книжарницата. Исках да си купя някаква книга, но бях толкова изнервена, защото не знаех какво ми се чете. Преди това бях завършила Винаги има и още и като цяло реших да дам шанс на една книга, която имах тук от едни книжни кутии, която не бях прочела, още не знам от кога стои, ако трябва да съм честна, и викам ще й дам шанс, защото просто нямаше как да отида в дадения момент до книжарницата. И дадох шанс на изчезването на Астрид Брикър. И тази книга толкова много ме отчая, прочетох точно 30 страници. Тая книга толкова много ме отчая, че цял ден вчера бях отчаяна, бях в недобро настроение, защото не знаех какво ми се чете. Исках да чета нещо, гледах какви ли не видеа в TikTok, всякакви книжни видеа, книги, които съм си запазвала, какво ли още. Не, но в крайна сметка отидох на книжарницата за 10 минути, бях много изнервена. Това беше най-неприятното ми пазаруване на книги. Аз по принцип обожавам да ходя до книжарницата, дори без да си купувам книга. В смисъл, просто отивам, разглеждам новите книги, така пошляйвам се за 15, 20, 30 минутки и излизам без значение дали ще си купя книга или не. Но вчера отидох с ясната представа да си купя книга и си купих. Исках да не е някаква поредица, защото сякаш много такова в момента ми звучи ограничаващо поредица. Трябва да си купиш първата, трябва да купиш втората, третата, четвъртата и петата. Имам две поредици тук, които само първата книга съм прочела и трябва да си купя и останалите, обаче вече съм забравила. Затова исках да си взема книга, която като цяло е самостоятелна. Общо взето и си взех Нотикария. Тази книга съм я виждала в TikTok отново и чудих се между нея и между Безсилна, обаче Безсилна беше поредица, мисля, че са 3 книги там и затова реших да се взема тази, като първото нещо, което ми направи впечатление, защото аз започнах, прочела съм около 20-30 страници, е, че има речник. За първи път чета книга с речник, защото в повечето фентазита наистина има много думи, които трябва да запомниш, ама какво беше, защо беше, примерно в Алхимизирани. Ние започнах да чета, стигнах някъде до страница 200-250, нещо такова. И толкова много думи трябва да запомниш там, всякакви различни думи, които по принцип, нали, да се използват. Най-вероятно са истински думи, но като цяло, като не си ги чувала, трябва да ги запомниш, да си създаваш и ти речник. Даже гледах няколко пъти в TikTok видеа какво значи тези думи. И затова първото нещо, което ми направи тук впечатление е това, че тук има речник и като цяло авторката, нали, общо взето тя е сложила предупреждения, че някои думите са измислени, даже повечето, и има плейлист, който можеш да слушаш докато четеш, и като цяло този речник доста ми хареса, защото за първи път чета такава книга с речник, ще мога да си преглеждам. Мисля, че това е един доста голям плюс, доста голямо предимство. Нямах абсолютно никакви очаквания за самата книга, прочетох какво пише, нали, отзад и всъщност така прегледах набързо първите странички, но като цяло ми харесва как всъщност започва. По-мрачна е, такава тип страшна книга започва. По-скоро тип страшните филми, които отиват на остров и започват да се случват някакви такива крипи неща, но ми харесва всъщност как започна, даже доста ми допадна, затова когато чета ще ви давам, ще ви правя книжни апдейти за моето мнение за самата книга. Даже да ви кажа, между другото, напоследък доста се заребих да си паля свещички и да чета. Толкова е уютно. В момента имам една стара свещ тук, която реших да започна да си паля. Тя, между другото, вместо със светил е като цяло с някакъв тип дърво. Доста интересно. И даже тук имаме такива ръчно изработени. Ако ви трябват ръчно изработени свещи, Леля, между другото, изработва. Охаят невероятно много са хубави. Тези мечета също, между другото, са от нея. Пак с такива като цяло свещички. Имам и букет горе. Наистина, ако ви трябват, уникални са. Мишат невероятно.
Така, прочетох някъде около, нали, общо 17 страници станаха вече. Това, което ми прави впечатление е, че всъщност, освен фентази елементите, като цяло се преплита и с доста реални неща от истинския свят. Не е напълно различен фентази свят, който, нали, е измислица или нещо такова. Даже напротив, по-скоро е нашият свят, истинския, реалния свят и има такива леки фентази елементи. В случая е просто един остров, където се случват странни неща. Става ми интересно, определено продължавам. Вчера прочетох около 100 страници и за сега наистина доста ми допада как започва самата книга. Нашият главен женски персонаж Лилия всъщност е така от по-бедно семейство. Майка й умира по доста странен начин и оттам всъщност ние осъзнаваме, че нещо не е било наред с нея, понеже преди да умре се случиха доста странни неща. Самото й държание коренно се е променило. Когато тя почива, всъщност от нея излизат разни същества и описват ги като черви. Всъщност аз си го представям като малко по-големи такива черви същества и никой не й вярва, че това се е случило. Според всички хора около нея просто е било самоубийство, но тя си знае истината. В един момент от колежа решават да дадат някакво задание да измисли болест, която не съществува и тя започва да пише за това, което се е случило с майка и описва доста подробно абсолютно всичко и професорът и всъщност се усеща, че може би наистина това подробно описание всъщност не е просто измислица, оттам я свързват с един университет и хората, които преподават в него. Този университет е на остров, който така е известен с странните неща, които се случват на него, с тези паразити. Всъщност оказва се, че всичко, което е видяла, е реалност и предлагат платено обучение за първия семестър в този скъп университет, който тя никога не би могла да си позволи и все още сме до тук. Като цяло ще видим днес какво ще разберем какво ще се случи, но за сега наистина съм изненадана. По-така детайлно е описано всичко. Самата книга е по-дарк, наистина, но за сега това не ме притеснява. Така, малък апдейт. Вчера снимах последно, от тогава нататък четох доста. Наистина четох доста. Както виждате, съм минала сигурно вече и половината и съм на 368 страница. Започва да се прокрадва романтиката и аз обожавам, наистина обожавам точно тогава, когато започва тази романтика да навлиза в самата книга и двамата персонажи, като осъзнават, че всъщност започват да се харесват взаимно. Разбрахме доста за професор Брамуел, чието име заучих, за да мога да ви го кажа правилно, защото винаги като има такива имена, които са ми по-непознати, доста често се случва в книгите, особено в фентасите, да има такива имена. Винаги, когато ги чета, си ги прескачам, но трябваше да го зауча, за да мога да ви го кажа правилно. Да, научихме доста повече за професор Брамуел, който всъщност нали, разследва тези същества, които те виреят само на остров Дракадия. Така се казва острова и колежа. Тези същества, те представляват едни черви, които всъщност по принцип винаги до сега са приемали за гостоприемник, нали, животни, но мулци, даже мисля, че по-скоро беше, но започват да еволюират и майката на Лилия точно така е всъщност починала. Оказва се, че има и други такива случаи на заразени хора с тези същества. Мога да ви кажа и тяхното име, но е доста сложно. Тук в речник отпред го имаше и да, разбрах също така защо Ноктикарио, което винаги ми е било много интересно да разбера защо книгите се казват по този начин, защо автор е избрал точно това заглавие. Ноктикария всъщност е нощната лаборатория на професор Брамуел, който разследва тези същества, прави всякакви експерименти с тях в неговата нощна лаборатория и всъщност Лилия иска да стане негова асистентка, да му помага, но той се дърпа. За сега и съм до тук, сядам да чета отново и вярвам, че доста скоро ще я приключа. Така, включвам се, защото съм почти накрая. Остават ми точно 50 страници и е малко такова напрегнато. След малко предполагам, че ще довърша самата книга и нямам търпение да видя какво ще стане. Тук що я прочетох. И определено ще ми трябва малко време, за да кажа какво наистина мисля за нея. Сега просто се чувствам разочарована, че се разделям с персонажите.
Така, минаха няколко часа, откакто я прочетох и сега съм тук да ви разкажа какво мисля за тази книга. Това беше една много спонтанна моя покупка, но определено не съжалявам за нея, защото ще стои доста дълго време в сърцето ми. Самата книга има готически стил. За първи път чета такъв тип наистина художествена литература и доста ми допадна. Допадна ми, че света беше истински. Не, че имам нещо против фентезито, разбира се, но просто беше истински с леки фентези елементи, с тези черви, с тези болести и така нататък. Хареса ми, че имаше мистерия, че се разкриваха доста различни неща и доста се разви в сюжетната линия в самата книга. Много ми хареса и забранената любов между Лилия и професор Брамуел, защото, нали, студентка, професор, нашият тъмен професор, който просто през цялото време беше намусен, и Лилия, която просто през цялото време беше любопитна, искаше да разбере повече за болестта, която е разболяла майка и за това, което се е случило, и двамата коренно различни всъщност се оказаха направени един за друг, помогнаха си толкова много с тяхната връзка, изправиха се срещу старите демони, които са ги преследвали, и нещата, които им пречеха да бъдат заедно. Това изключително много ми допадна. Допадна ми, че техният експеримент, нещата, които правеха, в крайна сметка, колкото и лоши да бяха тези черви, всъщност, и тези неща, които причиняваха на гостоприемниците, дали момците, дали хората, и имаха и добра страна, която не искам тук да ви разказвам, не искам да развивам наистина, за да няма спойлери, но просто научих, че всяко зло има и добра страна, и че любовта, ако е истинска, може да победи абсолютно всичко, може да се справи през абсолютно всичко. Доста ми допадна и как завърши с една такава закачка, просто завърши самата книга. Определено тази книга, както споменах, ще стане доста дълго време в сърцето ми и я препоръчвам. Разбира се, малко тъмна книга е, по-мрачна. Има такива сцени, които са доста добре описани. Имам предвид такива сцени на убийства, мрачни сцени, така че определено не е за всеки. Ако изпитвате непоносимост към тези неща, не ви я препоръчвам определено. Има си такива предупреждения от начало за чувствително съдържание, така че е хубаво всеки един човек да си ги прочете преди да си купи тази книга. Хареса ми, че има, и както ви споменах, и всъщност речник на доста от думите, които са използвани в нея, но определено преди да си я вземете, прочетете предупрежденията. Предупреждавам ви и аз, защото наистина не би била за всеки, но ако тези неща, които пише като предупреждения, не ви безпокоят, мисля, че ще ви допадне доста самата история.